Ако искаме Европа да запази своята конкурентоспособност, България и Румъния трябва да са в Шенген. Това заявиха в Русе министърът на икономиката и индустрията на България Богдан Богданов и министърът на икономиката, предприемачеството и туризма на Румъния Штефан Радо Опря. По думите на Богданов, двете държави вече са доказали своите предимства. Той обясни, че опашките от камиони и затрудненото преминаване на границата пречи на бизнеса. Загубите, които фирмите търпят заради това, че България не е в Шенген, са значителни. Както можем да видим в момента, изчакванията в определен период на време само на тежкотоварния трафик е от над 6 часа на нашата граница. И тъй като аз идвам от бизнеса, в бизнеса, когато правим анализи, ние гледаме най-слабото звено в една верига. И няма как Европа да е конкурентоспособна, ако нашите превозвачи, тези милиони камиони, които пресичат нашите граници, изчакват по 6 часа, за да преминат границата. Загубите са значителни. Това, което и ние отчитаме, е, че при включването на България в Шенген и еврозоната очакваме ръст на брутния ни вътрешен продукт от между 3 и 5%. Министърът на икономиката, предприемачеството и туризма на Румъния Штефан Радо Опря заяви, че очаква след 2 седмици да има положителен вот за двете държави и те да бъдат част от Шенген. Ние губим от конкурентоспособността двете държави, и Румъния и България. В момента румънската икономика губи 0,5% от БВП всяка година за това, че не сме в Шенген. Ще ви дам един пример, който е много лесно да бъде разбран от всеки европейски гражданин. Произвеждаме Дача Дъстър. В момента всяка една дача, която се купува от европейски гражданин, за това, че чака по границите, е по-скъпа със 100 евро. Аз искам да кажа това нещо, защото всеки един европейски гражданин плаща тази цена, не само гражданите на България и Румъния. Нашите приятели казват, че ние трябва да бъдем и добре ориентирани с околната среда. Някой дали прави сметка на хилядите тонове въглероден двуокис, които се губят всеки ден на границите на България и Румъния? Едно от решенията е да направим камионите електрически, да, но най-доброто решение от тази година да бъдем членове на Шенген. Двамата министри участваха в Русе в българо-румънска конференция на тема „Обединена Европа – един път към икономическа сигурност и устойчива интеграция“.